Me gusta água, mama. Mamãe, eu gosto da água. Кукупай, тати. Снимам бебето по телевизията. Не бъди малко по-прилежи, бе. Да. Стига така. Pequeno também. Ой, ще те оставим ли? Не лоши ти, не искаш дрехи. Но ли густа ропа, me parece, este chico. Кажи. Tava tão feliz o menino. Уа! Ai. И аз мога така, ти какво мислиш? Хей! О! Se você chora, ele para, né? Te Ah. responde, né? И аз мога така, ти какво си мислиш? Само ти можеш така ли? Бибишок. Сладкишчето на тази. Кажи, Рози. Ой. Ой, какви муцуни правиш само. Е. Е. Ай, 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 ай. Ай. Като магаренци малко, магаренци. Ой. Кажи, Калинце. Гладен, гладен. Виж сега какво става, като надуши млякото. Ой, ой, ой. Falta ainda mais de 40 minutos pra ele mamar. Ой. Кажи, айди сега. Silêncio. Айди сега да те видам. Беха, власти. Айди да те видя сега, като си толкова ербаб. Какво ще ми кажеш? А? Какво ще ми кажеш, бе? Ай. О, о. Спокоен ли си вече? Спокоен ли си, бе? А? Какво? Кажи. Гунji. Гунджи. Аха. Ай. Ай. Мишлю. О, Мишлек. Мишлек. Ai, não, não. Ой, Мишлю. О. Aí, como é sério. Oi.